Okay. Yep. Браточките. Ко? Що? Къде? Как? Какво? Аха. Ще се разберем. Аз съм вената и идвам тук. Сега ще ти кажа, че ти си буклук. Аз съм вената и пея много яко, защото всяка сутрин нямам кисело мляко. Аз съм вената и идвам тук. Сега ще ти кажа, че ти си буклук. Аз съм вената и пея много яко, защото всяка сутрин нямам кисело мляко. Вената, къде си по антената, търси Wi-Fi загарената. След това отива на сцената, без за супата, студената, духа супата от купата. Зумва се супата в хралупата. Вената браточка е голяма, държи се като мъжене, като мадама. Вената е геймър от класа, от първите основатели на тази YouTube класа. По цял ден той пред компютъра разбива, ай вече в бизнеса с песните пробива. Винаги той се оказа победител и може да се каже, че е незабелен дарител. Той е от моите ютубери любими, точно за него са посветени тези рими. Аз съм вената и идвам тук. Сега ще ти кажа, че ти си буклук. Аз съм вената и пея много яко, защото всяка сутрин нямам кисело мляко. Аз съм вената и идвам тук. Сега ще ти кажа, че ти си буклук. Аз съм вената и пея много яко, защото всяка сутрин нямам кисело мляко.